Уважаеми госпожи и господа, уважаеми колеги, 2010 година измина, тя беше една трудна година за бизнеса в страната ни, както и за гражданите. Поглеждайки назад, не може да не споменем това, че България запази макроекономическата стабилност, ниските данъци. Бюджетният дефицит се очаква да бъде под планирания с актуализирания бюджет. Доверието на международните финансови институции към България се запази. Започна следващия етап в реформата в пенсионната система. Свидетели сме на един нарастващ експорт. Страната ни е на първо място в Европейския съюз по ръст на експорта. Отраслите добивна промишленост, металургия, машиностроене, електротехника, текстил, туризъм, а и селското стопанство отбелязаха ръстове. Все още имаме спад в строителството, търговията и услугите. Има положителни стъпки и при усвояване на еврофондовете, като не може да не споменем за умопомрачителната бумащина, която за съжаление все още съществува и това, че повечето проекти са на старта си. През изминалата година се актуализира програмата за по-добро регулиране. Направи се едно много добро изследване на Световната банка и има яснота в Министерството на икономиката, енергетиката и туризма за това какво трябва да се прави за подобряване на бизнес средата. Работодателските организации постигнаха една добра координация при съгласуване, изработване и представяне на своите позиции по важните въпроси в развитието на икономиката. Ще отбележа няколко от тях само. Мерките за преодоляване на последствията от кризата бяха изработени с общи усилия, съгласувани с синдикати и правителство. Тяхното изпълнение е в ход. Постигнахме и национално споразумение по пенсионната реформа с синдикатите и правителството. Имахме една много добра координация и при обсъждане на подготвящи се нормативни актове, законодателни промени. Всичко това го казвам, за да стигнем до 2011 година. Всъщност 2010 беше втората година на кризата, година, в която ходихме дълго време по дъното и като че ли започнахме бавен процес на възстановяване. За съжаление, приятите с толкова компромиси и общи усилия антикризисни мерки до голяма степен все още не са изпълнени. И всъщност последното заседание на Национален съвет за тристранно сътрудничество завърши с преглед на тяхното изпълнение, като си обещахме и едно от първите заседания за тази година да продължим. И това ще бъде един от основните приоритети за нашата организация и изпълнение на тези антикризисни мерки. Ние успяхме да включим в тях средносрочни задачи, така че в момента не говорим за пакт за социално-икономическо развитие, говорим за изпълнение на тези антикризисни мерки, които безспорно трябва да бъдат актуализирани и да им се даде нов старт. Друга важна задача пред Асоциацията на индустриалния капитал в България за следващата, за започналата година е административната реформа, по-доброто регулиране. Безспорно, в това отношение има направено не малко, но повечето предстои. И сега сме на ситуация, в която пред нас се открива една възможност, която не трябва да бъде пропусната. Една възможност за рязко подобряване на бизнес средата, като в тази насока се съсредоточат усилията на управлението, тъй като все пак натиска на кризата през тази година се очаква да бъде по-слаб. Не, че няма да има проблеми, не, че ще стигнат парите пак няма да стигат, но
страната лека по лека тръгва да излиза от кризата и тази възможност за решителни промени в публичната администрация, за изпълнение на програмата за по-добро регулиране, не трябва да бъде пропусната. Тук визираме оценка на въздействието на нормативните актове и административния регистър, който да включи в себе си режимите, регулаторните режими, тяхното администриране и разширяване функциите на електронното правителство. Връщаме се отново на темата за мълчаливото съгласие, което трябва да бъде по презумпция действащ принцип и само в специалните закони, когато това е недопустимо и невъзможно, да се предвиди изключение от него. Таксите са друг важен въпрос, който стои на дневен ред. Тяхното определяне според разходите за тяхното администриране. Има голям риск тази възможност да бъде пропусната поради простия факт, че тази година е изборна. Провеждат се, знаем, всички избори за местни органи на управление и за президент. И много е вероятно усилията на управлението, общественото внимание да бъде пренесено в тази плоскост и да бъде пропусната една добра възможност за подобряване на бизнес средата, подобряване на конкурентоспособността на българския бизнес, българската икономика, след като малко или много тези въпроси бяха на един по-заден план през изминалите две кризисни години. Ние смятаме, че освен административната реформа, голямо ударение трябва да бъде поставено на реформата в здравеопазването, както и продължаване на пенсионната реформа. И тази година трябва да погледнем и стратегически по-напред. Тя е много решаваща и важна за планирането в следващия бюджетен цикъл на Европейския съюз. Националната референтна стратегическа рамка за периода 2014-2020 година всъщност ще се подготви тази година. Това са новите оперативни програми за следващия бюджетен период. Ограничаване на разплащанията в брой е мярка срещу сивия сектор, макар че сама по себе си отделно взета, тя не може да реши проблема и това на всички ни е ясно, но като цяло ние подкрепяме ограничаване на разплащанията в брой. Разбира се, ако това се отразява на финансовите разходи на предприятието, е важно да се изберете. Има конкуренция между банките и може да се избере такава банка, която няма да взима въобще такси за тези разплащания, тъй като по този начин тя ще привлече ресурс. Това не е сериозният аргумент против. Въпросът е, че само тази мярка не може да даде резултат, а сивия сектор е сериозен проблем и това е важен приоритет в нашата дейност, специално като Асоциация на индустриалния капитал в България. Ние виждаме по-доброто регулиране като средство за ограничаване на сивия сектор, еднаквото прилагане на закона, по-малко прегради пред светлия бизнес и тази връзка промяна в законодателството и, разбира се, недопускане на увеличаване на данъците.